Здравейте хора, днес ще играем четвърти епизод, играта с колите и нека да започваме. Почваме. Така, хора, тая игра е мега яка. Хора, и сега ще минем сивата кола. Не, бялата ни мина. Ето сега минаваме лилавата и синята. Сега минаваме и бялата. Да, минахме и бялата. И сега сме първи. И ето, че завършваме. Yes! Ето, първи завършваме. Още една купа. Хора, скоро ще стигнем до града с колите. Имам 100 пачки. Айде да ги схарчим. Тук 100 пачки. Готови? Ай, let's go! Почваме. Така, окей, почваме. Хора, това е мега яка игра. И, майко... Брат, аз съм шести. Не е истина. Майко, как падаме само. Тук сега ще се щупим по... Ударих се. Ей, как се ударих? Дай, засили се. Засили се. Станах. Вот, как така съм пети? Да, ние сме шести. Ние сме 6 човека. Окей, сега дай да минем сивата количка. Така, минах двете, сивата и зелената. Сега трябва да мина жълтата, минах и жълтата. И... ето. О, майка. Готово. Първи съм пак. И ето ни до финалния град. Окей, хора. Сега ще се бием срещу финалния град. И ни трябва скорост. Много скорост. Окей, хора. 3, 2, 1 и почваме. Така. Ако победим гада, ще ни дадат 200 пачки. Ще ни дадат. Окей. Сега пробвам да го победя. Така. Хора, 3, 2, 1. Старт. Почвам. Старт! Дай. Майко, брат, това как е толкова бърз? Хора, вижте, това никакъв шанс да го мина. Как бързо завива буквално. Бати якото! Майко. Този терен до някъде го познавам. Не знам, странен ми е. Това е... Майко, зако, брат! Ай, стига, бе! Ударих се. Хора, това е много гадно. Не мога да го мина много. Майко, той е... Мале, брат, нищо не знаеш какво, кога, къде ще излезне. Това какво? What the fuck? Какво? Майко, то как? Той ще спечели. Не, брат, защо? Какво? Защо? О, брат, защо е, човек? Искам само да те изпреваря. Какво ще стане? Майко, тук... И сега той пак... как ме минава? Брат, побързо ли скача? Какво прави? Спечелихме! Хора! Победихме гада! Първи сме! И получихме $200. Минахме този гад, следва друг. Дето ще ни дадат 250. Окей. Малко апгрейдваме работите. Повече нямаме. Окей, хора. Айде да изиграем още една игра. Нека да се сменим цветът на колата. Червен, че ми харесва по-яке. И хора, 3. Чакай, 3, 2, 1, старт! Майко, това е пак някаква нова. Брат, ние половината сме смачкани, буквално ни...
мачках. Защо? Направо гледай как ги правя. Седми. Как така седми? Окей. Виждам две коли. Едната май се изтряска, не знам. Не се. Оф, това гадното. Едната е. Майко, как я бутнах другата. Брат, тая, какво е стана тая дух? Това е мега яко. Хора. Защо съм трети? Хора, трети съм. Получихме 90 пачки. Окей. Взехме нов цвят зелен, но не го вземам. Сега, нека да познаем. И не взехме хубаво. Не взехме джантите. Но апдейтнахме колата на Макс. Хора. Колата е апдейтната на Макс. Така. Остава ни последен път и ще я апдейтнем напълно. Добре. Хора. Това мисля да е за днес. Окей, хора. Айде да изиграем още една игра. Така, готови ли сте, хора? И нека да започваме. Добре, окей. Чакай, дай газ. Чай сега. Майко, те са половината тук се смачкаха. Набрахме голяма скорост. Брат, как? Няма да стане тази работа. Няма да стане тази работа. Там... Не. Няма да стане 6. Сега гледайте. Фил. Чек сега. Фил. Дай. Вече съм втори. Остава ми последния. Но той ще ме изпревари. Пак ли съм трети? Хора. Мисля този епизод да е до днес. Мога да направя още един. Окей, айде хора, ще изгледаме още един път. Така. Този път трябва да съм първи. Сега. Колко човека сме? 7. Значи. Трябва да гледам да не падам. Да не се удрям, не да. Майко, беше на косъм. Да. Майко, защо не мога да ги настигна? Какво? Дай сега, минах 6. Сега съм 6. Трябва да мина. И, брат. Много ми О, брат. Майко, какво това? Какво? Чакай малко е. Човек, аз съм 4. Пък бях 6. Така. Значи хора. Майко, 3 съм. Не, брат, то пак ще ме минат. 2 ще съм. 2. То път подобрихме, но ако бавно. Бавно. Сега ще се облет на колата и ще ги видим тях. Така. Нека да започваме отново. То път ново ниво. Левел 14. Окей, let's go. Брат. Сега трябва да гледам да не се удрям в тези работи. Как така бързо засилват? Това е много яко ниво. Майко, влак мина буквално до нас. Тия са силни, не са слаби, хич. Тая силата количка е много бърза, майко. Махай се от пътя ми. Стига. Тук сега. Гадното. Давай, карай бързо. Бързо карай, трябва да го настигна тоя. Махай се са. Втори съм. И ето, че пак съм втори.
ще изиграем още един път. Вритнах си колата на макс почти. Нека да почвам да играем още една игра. 3, 2, 1 хора, старт! Майко, брат, тя как така са толкова бързи? Сега ще ги видя. Майко, беше... Какви са тия шипове? Дай газ, пускай турбо. Мале, тук не знам къде е края, дано да е близко. Първи! Накрая хора съм първи. Yes, постигнах се моята цел. Хора... Сега, тъмно да оцелим джандици. Ами... Не, бра, за ко? Окей. Но пък спечелих 350. Ще го приятна колкото мога. Не можах. Хора, този епизод ще е за днес. До скоро виждане, хора. Чао!